Къде можем да изучаваме йога? В детска градина Дядовата ръкавичка и Алиса. Аз съм Стоян, а вие сте с БГ къде. Слагаме ръчичките върху бедрата, започваме загрявката в нашата йога практика. Глава наляво, надясно, нагоре, надолу. Сега започваме да движим хубаво, за да раздвижим шийните прешлини. След това в страни отпускаме внимателно, без да насилваме, колкото можем. Завъртаме главата, масажираме шийните прешлини, внимателно раздвижваме. Хайде сега да раздвижим пръстите. Стискаме, отпускаме. Стискаме, отпускаме. Браво! И китките. Прибери палче вътре. Завърти китките. Изпъни нагоре гръбнака. Ръцете високо отиват над главата. Допряни до ушите. Отпусни сега леко настрани. Отпусни наобратно. Чудесно. Издърпайте сега рамената напред. Така. Приплитаме пръсти зад гърба. Високо ръцете изтегли. Главичката до земята. Ръцете високо нагоре. Така. Сядаме в пеперутка. Събираме стъпалата едно до друго. И раздвижваме хубаво колена, тазобедрени стави. Угъвкавяваме. Хайде сега да мушнем ръчички отвътре, да наведем главата до стъпалата. Кръвоснабдяваме добре всички коремни органи. Поглед нагоре. Задържате погледа без да мърдате. Фиксирате. Дишате спокойно. Поглед надолу. Много поглед нагоре. Сега ще се опитаме да завъртим. Завърти. Хубаво кръгче. Нагоре, в страни, надолу, в страни. Хариом. Казвам се Вера Захариева и съм учител по йога вече, може би, над 10 години. Аз лично практикувам йога 14 години. За мен йога е начин на живот, начин на физическо и духовно самоусъвършенстване. Йога помага много човек да бъде по-добър, по-целенасочен, да бъде по-спокоен, да бъде здрав, силен и гъвкав, защото йога е профилактика. И това, което ние правим заедно с тях, е практика по йога. За мен практиката по йога с деца е изключително голямо значение, защото те ми помагат да науча другата страна на йога. Винаги, когато практикуваме йога с тях, нещата са много лесни, много достъпни, много подходящи за тях, защото те по принцип са смели по природа и експериментират със себе си, правят всичко, което им е удобно и приятно. Затова, когато играем йога, всички асани, всички пози, които правим, те ги изпълняват с лекота, с удоволствие, без напрежение върху мускулите и ставите. Точно това е разликата в другите видове спорт и йога, защото в йога няма насилие. Силно напрежение върху мускулите и ставите, няма възможност да се получат травми, разтягания на мускулите и на сухожилията. Правят гръбначния стълб силен и здрав, помагат на имунната система да бъде по-силна, за да противодейства на всички грипни и простудни заболявания, които, честно казано, са много така близко до нашите деца и много често те боледуват от тях. Това засилваме имунната система благодарение на дихателните техники. Това е единствената система, която прави дишане. В нито един друг вид спорт няма подобно нещо.
Когато дишаш дълбоко и бавно, поемаш много кислород, по този начин лекуваш своето тяло, увеличаваш капацитета на белия дроб, правиш профилактика на тялото, противодействаш на всички тези болести, които засягат дихателната система, включително и децата. Знаем, че много от тях боледуват от астма, много от тях имат проблеми с дишането, много от тях често имат и запушен нос през цялата година, не само през зимата. Като кажем слон, се сещаме за Индия, а като кажем йога, се сещаме за здраве. Аз съм Стоян, а вие бяхте с БГ Къде къде.